Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle и нека видим каква ще бъде днешната тема. Имаме лабиринт, имаме кокошка, крак и чадър. Така, нека правим чадър. Така, супер. Сега ми хрумна идея. Тъй. Не, всъщност това може да бъде и така. След което трябва да направя един човек. Добре, бързо. Трябва ми нещо за обувка. Ето това. Така. Ще направя един човек, който се разхожда и навън вали дъжд. Ще използвам ето този цвят за панталон. Така. Сега от тук нагоре ми трябва нещо за горната дреха. Което да бъде, да речем... Ох, то няма никакви хубави цветове, какво да се прави. Ще използвам... Ето... Този цвят. Боже, изредих 1000 цвята. Пак не подбрах най-добрият, но какво да се прави. Тук ще направя една ръка, която ето така държи чадърът. А пък, всъщност... До тук... тук ми трябва кожа за ръка. Ето това ще бъде като кожа, понеже... Знаете, дългият ръкав не е до края на ръката. А пък тази ръка просто може да я направим да виси надолу. Ето така. Тук правим една глава. Ето така. Чадърът ще бъде от това. Не, всъщност по-добре да бъде метален. Ето. И мисля, че достатъчно го направих. Сега да изберем цвят за горната част на чадъра. Може би ето такова синьо ще бъде добре. Тъй. Правим сега две насам, две насам, две и насам. След което сваляме. Ето така. Хоп. Естествено долната част трябва да бъде куха, защото знаете, че чадърите са кухи. Сега и отсам, след което свалям ето така надолу. Сега и отсам трябва да сваля надолу. Боже, ще стане дълга и широка, а аз имам само 2 минути. Дали времето ще ми стигне, сега ще разберем. Все пак целта е да направим един добър чадър и да спечелим по възможност. Оле-ле, остава 2 минути. Не трябва да се бавя. Това става все по-голямо и по този начин ме бави все повече. Но, какво да се прави? Не можех да направя по-малко. Или ако бях направил по-малко, нямаше да бъде толкова детайлно. А на мен ми трябват и детайли все пак. Ето така. Ами... Може би само още едно блокче. Ето така. Колкото да покрива целият човек. Боже, боже, мили. Как не обърках нещо, не знам. Тук може и да съм, де обаче да не съм забелязал. Опса. Тук трябва да си. Трябва да оправя и лицето на човекът, понеже то не е завършено. О-оу! Остава една минута. По-малко от минута даже. Ада му се не види, бе. Така. Готов е чадърът. Трябва да ми очи. Бързо. Първо ми трябва уедър. Рейни. След което ми трябват едни очи. Които ще бъдат бели. Къде отиде това, бе? Ето. Така. Тук ще използвам едно такова за уста. Мога да направя локви, само че ми трябва вода. Чакайте. Ето така за локви. Надявам се хората да разберат моята идея. И аз съм готов. Направих си едно добро
човече, което ми харесва. Оле-ле, първото е мое. Как ли ще гласуват? Този държи супер пуп. Имаме good, good. Не знам на този какво не му харесва. Имаме и legendary. Следва едно шарено чадърче, което по-скоро прилича на такова замелпа. Следва още едно шарено, което обаче е доста по-добре направено. След него пък имаме help. Този човек не е знаел какво да направи. Стъклен чадър. Такова нещо не съм виждал до сега. Имаме плажни чадърчета. Уау. Отново чадърче за мелба. Не знам защо всички го правят шарен. Каква е логиката на това? Ето тук имаме един доста добре направен чадър. След него плажен чадър, който обаче е прилично направен. Отново плажен чадър, дори и с хора, които са дошли на плаж. Може би един от последните чадъри, който е плоса като тепсия. Тази идея наскоро я видяхме. И yes! Ето че най-накрая спечелих първо място, от колко време не бях печелил, но този път явно хората са преценили, че аз заслужавам първото място. Надявам се и на вас чадърчето ми да ви е харесало и като цяло идеята, която имах. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и в личията. Бай-бай!